زبتي كدستي منوسا منوتشيتشكتي تاتا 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 ازيكتي كدي كدي تي ازيكا يا سايس بليزي متفاتي ازيكا دوبتو كدي تي Къде? Ми газът ти къде? И той е там. Ми уши имаш ли уши? Ме слушаш ли с тях? Да. И бати интервюто. Тука! Кока! Как же Любо? Опа! Я е дай насам да излагам парка. Мале, то 9:30. О, айде. Айди, Кончита. Кончита, ешь каква бабанка си станала. Я покажи колко си голяма. Покажи колко си голяма. Браво! Е, няма цици. И нямаш цици. Да, цици. Защо нямаш цици? Да, цици. Дава цици. Което научите има? Цици! Какви си тези цици има? Цици! Зайченцето! Да, да! Цици! Пей за мама ми! Пей за мама ми! Еба, намали го този телевизор. Е, там до тебе. Ръсо на положение. Сиропа има. Сироп. Сиропчето. Топчето. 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 Гушни, мама. Айди гуши, мама. Топче гуши. Топче гуши. Топче гуши. Абе, намали го този телевизор. Чуваш ли? Я направи на майка си бокс. Ще ми направи тя бокс. Покажи на майка си бокс. Ама не изпъргаш, така ли ще паднеш, мама? Айде. Нека забърни, въобще не е страх. Опа, ти же нещо каза ми се струва. Мамо, стига да ти си по-тежка от мен. Хайде, стига вече. Хайде, ходим да оправим дупето и да лягаме. Ще надаме ли? Да. Хайде. Хайде, че ти изпусна памперса вече. Да, тик. Кака. Тик, тик, така, ставайте ли. Тик, тик.